Отидете в раздел Страници в главното табло за управление и най-отдолу в частта Управление на страници намерете страницата, която искате да редактирате. Кликнете на бутона Редактирай вдясно от нея. В режим Редакция може да промените името на страницата, да променяте или добавяте нов текст в полето за текстова редакция, както и да променяте ключовите думи и описанието на страницата. Винаги запазвайте направените промени или ако не искате да ги запазите, кликнете върху бутона Отказ преди да излезете от тази страница. След запазване на промените ще бъдете изпратени на начална страница на таблото за управление и там ще видите най-отгоре съобщение в зелено. Страницата е запазена. Това означава, че всичките ви промени са били запазени. В частта Управление на страници кликнете върху името на страницата и тя ще ви се отвори в нов подпрозорец. Това е публичната, т.е. видимата за всички потребители част от вашия сайт и там може да видите вече пуснатите на живо промени.